Здравейте, аз съм Ивет и съм част от екипа на Vogue Beauty Studio. Днес в рубриката Наръчник за коса ще ви покажа една много лесна и впечатляваща прическа. Всяка една от вас може да си я направи сама вкъщи в няколко лесни стъпки. За да си направите тази прическа са ви необходими права преса за коса, фуркети, фиби, ластик за коса и лак за коса. Първата стъпка е да навием цялата коса с преса на едри букли. Фиксираме буклите с лак. Втората стъпка е да разделим косата на две части и да вържем долната част на косата с ластик. Захващаме малки кичури от опашката с фуркети и фиби, с цел да скрием ластика и да оформим небрежен кок. Трета стъпка. Пускаме горната част на косата и топираме всеки отделен кичур леко в основата. След това внимателно прикрепяме всеки кичур с фуркета към небрежния кок. В случай, че кокът е нестабилен, добавете допълнителни фиби. За финален завършък фиксираме с лак за коса.